Здравейте на всички. Благодаря, че уважихте нашата пресконференция. Знаете, че около нас така винаги се търсят някакви новинки, топли, горещи, жълти и така нататък, но тук сме по много така сериозни поводи, сериозни теми, между другото. Повода основния е наистина нашия празник, който е традиционен вече второ десетилетие, който така отличава доста нашия клуб и който има въпроси относно кой и какъв е ЦСКА и така нататък. Всички вие сте поканени и там този въпрос ловиса във въздуха, защото ЦСКА си е заедно с Левски и Славия, нали, тия велики наши клубове, само много се гордеем като българи с всички тях. Аз бях на ден на награждаването на Левски. 26-ти, това е четвъртък в 6 часа, като до 5 и половина, до 6-15 е настаняване, в 6 часа стартира в Централния военен клуб, голямата зала, където го правим всяка година. Друга важна тема, която специално, нали, сме поставили, искахме да разискваме тук и да запознаеме нашата позиция, защото изглежда, че сме много така пасивни и някакси те ни изгониха от залата горе на волейболната. Това е зала Армеец, втора тема, която е основна. И изглежда, че сме пасивни. Не е така. Ние сме интелигентни и клуб с традиции. Винаги в Министерство на спорта, на МЕО или където имаме в случая тази държавна фирма, кореспондираме с писма, очакваме отговори, изчакваме, нали, съответно някакво време да получим отговори. Така че малко остри станаха писмата ни, поне моето последното писмо до изпълнителния директор. И дали от това или просто е било ред да отговорят, но още вчера са отговорили и днеска в момента дори се водят, вече са поканили Сашо Попов спешно на среща. Защото аз намекнах, че и ние имаме готовност, знаете, че сме го доказали, като кажем, излизаме и си протестираме по нормалния законен начин, който гражданите имаме да протестираме. А Сашо Попов очаквам и се надявам дори така да има гореща новина, някаква дано да е в положителна посока. В момента, сега не знам дали са разбрали за нашата пресконференция, но просто са изпреварили с един час пресконференцията и те в момента с Колев от Хиполент и с Верка са на преговори за решаване на проблема. От практика и мога да ви кажа със сигурност, че няма никой министър до сега поне, който е бил. С изключение, може би, Лучано беше малко по-смел такъв и поемаше инициативи. Другите просто този случай беше прекалено голям за тях. Те просто трябваше да питат и така. И дори последният министър, нали, който така най-медийният от всички, също нямаше отговор и казва: Жоро, не може, закона. Само да ви попитам към кого е. Това е адресирано, значи. За организиране на, значи, да речем, тая кръгла маса или. Значи, за въпросите на спорта. Като започнем с Левски, Славия и клубовете, които са Национална спортна академия, Българския съюз, БСФС, които продължават, нали, да се борят. И изпратили сме го като електронна почта на всички с идеята, текста е такъв, нали, който ако някой после има възможност, я и телефон и това е, такъв свободен. Доколкото познавам нашата, ние сме се събирали преди нова година, аз лично на Българска армия споканих обединените спортни клубове, председателите с техните съответно съветници и дебатирахме това, че нищо не се случва, че нещата си продължават, че се пляска и се гласува, пляска се, гласува се, нещата си върват. Има един закон, който абсолютно нищо не променя, освен че изхвърля няколко хубави неща. Ако
се погледне някой, защото много малко хора го четат. Те са го направили от 50, 80 или 90 страници, без да има нищо съществено, а то има съвсем елементарни неща да се пипнат, за да се стабилизира политиката на спорта. В момента ние сме аут от политиката.